dich pomiluj. Toż mówcia Boże nasz, i z władem powstawane słowo trąca, i z Kina, i z Wiedzie dosygaj wsiadu, i powierz mi lepo. Излязоха и преминаха една улица и този час
Ангелот отстъпи от него. Тогава Петър, като дойде на себе си, каза: сега разбрах наистина, че Господ прати своя ангел и ми избави от ръцете Иродови и от всичко, що юдейския народ очакваше. Мир на тебе, четящи! Алилуйя, алилуйя, алилуйя! Премъдрост прави Иисус, внимание да изслушаме Светото Евангелие. Мир на всички во! И Духове Твоему! Да любите един другиго. Ако светът ви мрази, знайте, че мене преди вас е намразил. Да бяхте от света, светът щеше да люби своето. А понеже не сте от света, но аз ви избрах от света, затова светът и ви мрази. Помнете словото, що ви казах аз. Няма слуга по-голям от господаря си. Ако мене гониха, и вас ще гонят. Ако моето слово спазиха, и вашето ще спазят. Но всичко това ще ви стори заради моето име, защото не знаят оногова, който ме е пратил. А ако не бях дошъл и не бях им говорил, грях не щяха да имат, а сега нямат извинение за греха си. Който мене мрази, мрази и отца. Ако не бях сторил между тях делата, които друг никой не е сторил, грях не щяха да имат. А сега и ви видяха и намразиха и мене и отца. Но това стана, за да се сбъдне словото писано в закона, че намразиха без вина. А когато дойде утешителят, когото аз ще ви спратя от отца, духът на истината, който изхожда от отца, той ще свидетелства за мен. И ви ще свидетелствате, понеже отначало сте с мен. Това ви казах, за да съблазните, ще ви изгонят от синагогите. Настъпва дори време, който всяко, който ви убие, ще си помисли, че при нас е Богосадолошва. Слава Тебе, Господи, слава Тебе!